Здравейте хора, днеска сме в сградата с джуката. И сега мисля да влизаме пак омазато. И защото вчера влизахме до края. И само някой долу ли е, бе? Ако някой е долу да каже, аз съм тук. Някой е бутнал това. Аз бех. Джука, това вчера беше там. Кой е Сега е презерватива? Да. Еми аз го бутнах. А. Чакай, че деба там, па се научи на скерингово да го е. Мамо. А тук да имаш аз запален някъде? Да. Добре, тук се научи рейп хаус. Ако знаеш какво е това. Да бе. Мисля, че. Я чакай, я тук знам. Има ли наркомане? Ми. Сега нека да кажа да. Има запалка. Къде да? Ние на къде ходихме вчера, бе? Е, на тука. Я чакай да намалка. На тука ходихме. А там не сме ходили. Там дали ще има нещо? What the fuck was that? Много тъмно да бъде. Верно. А там ще? Много. Това такова бе стенопор. Еба. Чува, някакви звуци, бе, брат. Паметни са. Но то това нормално, това е останало 5 години, брат. Баба ми като е оставено 30. Грозно си скри се. Чакай, стоп. What the fuck, номер? Номер? И дата. Това не е български номер. Плюс 4 5 9. Абе, тук да запомним пътя е. Не, да забравя. Е тук, напред сме. Аз съм стизал. Да, е тук. А. Е, там има някакви кухи тухли, брат. Да чукна ли една? Че, как не. Тук е два пача. Какво? Не сме. А, да. Ама, тук има долу канал. Не, това е просто дупка. Тут няма нищо. Не, нагоре ли чува? Не, да. Добре, хора, отиваме нагоре, защото надолу. Абе, тук експонахме ли всичките коридори? Да, бе, повечето да. И тук експлорахме Тук ходихме, но там ходих, значи тук всичко сме експонали. Това има къде, тук води към канализацията. Ще го тръгат вчера. Сега хора експлораме. Това било съм чурия. Как се ще е? Кой бе? С някаква дата. Но това не е български номер? Не, какво значи на късно това? Сигурно. Не тук. Ти ще просто се бавим всеки да звъним открипване. Не, тук няма нищо. Тук къде ти има, между другото? Това е в у нас така, докъде бяхме преди малко. Да, бе. Си напуснем камерите само. Са хора, ние сме експлорите от експлорът. Дора да експлорът. Дора да експлорът. Как да експлорът?
Кога еба тук някой може да го фана гледка преди. Било, тук бай дошълто, брат. Брат, тук било преди баси гледка, някой може да го човек. А, угасна ли бе? Не, виж как се вижда. Добре ли се вижда? Напред. Презерватива, кой знае какво разпорежда. Дали она Фелисия гледала с вратовчета си да прави пал-пал. Сигурно. Еба ли ги? Има гъста. Има гъс. И друго. Чакай, тук не сме ходили. Тук има някакъв трап. А тук това преди го нямаше, не знам кой да се прави. Трапа ли? А тук долу, това къде е? Пак на същото място, където имаше дупките, ама малко по-надолу. Това е към края, където бяхме намерили дрехите, помниш? Тук Айден вика еба си дрехата. Вчера. Баго. Това се чува с другия край на улицата. Я реко, че говориха за нас, брат. И че говорих, че е тук, да викам тропките. Shadow the sky.